Добре, нека се потопим в историята на първата голяма школа в психологията. Само си представете, опит да се създаде пълна периодична таблица на човешкия ум, да се разглоби всяко едно преживяване до най-малките му фундаментални атоми. Това е амбициозния, на моменти дори дързък разказ за структурализма. А историята всъщност започва с един доста странен ритуал. Представете си, всяка лекция асистентите влизат в залата, марширувайки в абсолютно строг ред. Защо? Тази сцена е нашата първа среща със света на един от най-влиятелните, но и най-ексцентрични психолози в историята. Човекът зад цялата тази постановка е Едуард Тичнер, основателят на структурализма. Да, той е бил ученик на прочутия Вилхелм Вунд, смятан за бащата на психологията. Но както ще видим, личността на Тичнер е била също толкова структурирана, подредена и драматична, колкото и теориите му. Почита на Тичнер към неговият ментор Вунд е била, направо театрална. Маршируващите асистенти и специалната врата само за него, дори това, че си е пуснал брада, за да прилича на Вунд, всичко това е било част от изграждането на един образ. Но за тази фасада се е криело нещо много по-важно. Тичнер е твърдял, че просто продължава делото на Вунд, докато всъщност е отхвърлял някои от ключовите му идеи, за да изгради своя собствена, много по-строга система. Това ни показва един изключително амбициозен човек. И така, каква е била голямата мисия на Тичнер? Той е подхождал към ума не като философ, а по-скоро като химик. Вярвал е, че за да разберем сложността на което и да е преживяване, първо трябва да го дестилираме, да го разградим до неговите най-чисти, най-основни елементи – неговите атоми. Ето я и официалната дефиниция, но нека я кажем по-просто. Ключовите думи тук са анализ и най-прости компоненти. Идеята е, че всяко сложно нещо, да кажем слушането на музика или гледането на залез, всъщност е просто една механична комбинация от много малки основни усещания и мисли. Нищо повече. Точно тази метафора, атомите на съзнанието, улавя идеално целия му проект. Целта не е била да се опише преживяването като цяло, а да се открият фундаменталните тухлички, от които той е построено. А крайната цел – да се създаде пълна периодична таблица на ума, която да класифицира абсолютно всеки възможен елемент на съзнанието. Представете ли си мащаба? Този план в 3 стъпки показва колко сериозно е подхождал Тичнер към науката. Първо, редукция. Раздробяваме всичко на съставните му части. Второ, търсим законите, как тези части се свързват, за да формират сложни мисли. И накрая, трето, свързваме всичко това с тялото, с мозъка. Това е бил неговият грандиозен опит да превърне психологията в точна наука, като физиката или химията. Добре, значи той си поставя тези цели и, разбира се, вярва, че е открил и отговора. Според него, абсолютно всичко, което преживяваме, целият ни вътрешен свят може да бъде сведен до само 3 основни категории елементи. И ето ги и тях. Първо, имаме усещанията. Това е суровата информация от сетивата, червеният цвят на една ябълка. Второ, представите. Това е споменът за този червен цвят, когато си мислим за ябълка, без да я виждаме. И трето, афективните състояния, простите чувства на приятно или неприятно. Според Тичнер, това е всичко. Цялата сложност на нашите емоции и мисли е просто комбинация от тези 3 базови елемента. А сега погледнете това число – 44 500. Това не е просто случайна цифра. Не, това е резултатът от години на методична, почти маниакална работа. Какво за Бога са преброили Тичнер и екипът му, за да стигнат до това огромно число? Ето го и отговора – над 44 000 уникални сензорни качества. Да, точно така. Толкова атоми на усещанията са успяли да идентифицират и каталогизират в неговата лаборатория. Това просто показва невероятния, умопомрачителен мащаб на проекта му. Не просто теория, а масивно, детайлно усилие да се картографира цялата вселена на човешките сетива. И като погледнем разбивката, виждаме, че огромната част от тези атоми са зрителни и слухови. Само си представете работата, която е нужна, за да се разграничат близо 33 000 различни нюанса на цвят и форма.
или над 11 000 различни тона и тембера. Това е абсолютният връх на аналитичния подход в психологията. Но дали този подход не пропуска нещо важно? Обаче, точно тук в историята се появява едно голямо но. Защото въпреки цялата тази прецизна, детайлна работа, започва да се надига критика. Критика, че подходът на Тишченър с цялото си вманиачаване в детайлите, всъщност пропуска нещо фундаментално за човешкото преживяване. И това е въпросът за $1 милион, нали? Дали съзнанието е просто един списък с части? Може ли наистина да се разбере красотата на една симфония, като се анализира всяка отделна нота? Или по пътя се губи нещо? Губи се мелодията, хармонията, емоцията, самото преживяване. Сблъсъкът на идеи тук е кристално ясен. От едната страна имаме структурализма, който казва: преживяването е като стена, просто сбор от отделни тухли. От другата страна обаче, критиците, като зараждащата се гешталт психология, казват: не, преживяването е като торта. Може да се анализират брашното, яйцата и захарта, но така никога няма да се разбере вкусът на самата торта. Те твърдят, че цялото е нещо повече от сбора на частите му и че разглобявайки преживяването, ние всъщност го унищожаваме. И в крайна сметка тази критика надделява. Структурализма като доминираща школа бавно залязва. Но, и това е много важно, историята не свършва просто с един провал, защото въпреки, че е бил погрешен в крайните си заключения, неговото наследство оказва огромно и трайно въздействие върху психологията. Може би не по начина, по който Тишченър си е представил, но все пак. И така, какво всъщност ни остави структурализма? Може да си го представим като един вид катализатор. Той е провокирал появата на функционализма и бихевиоризма като директна реакция срещу себе си. Неговият строг научен метод е помогнал за легитимирането на психологията, за да я приемат сериозно в научните среди. И най-важното, фокуса му върху анализа на умствените процеси, макар и в различна форма, е пуснал корени, които днес виждаме разцъфнали в съвременната когнитивна психология. И така, завършваме с този въпрос, който си струва да си зададем. Структурализмът може и да не е успял да създаде онази пълна карта на съзнанието, но той е бил абсолютно критична първа стъпка. Той зададе големите въпроси и принуди следващите поколения психолози да търсят по-добри отговори. А това ни напомня, че в науката понякога дори грешните теории са безценни, защото те осветяват пътя напред.